Просто си мисля дали тази радостна бълчка и шумни разговори се дължи на това, защото ти видели човек, който отдавна не е имал на църква. Или гости. Мисля, че сме длъжни да приветстваме нашите гости, които са дошли тук за пръв път. Няма да ги споменавам по име, знам, че има такива. Бъдете благословени, както и хората, които са ви довели. А ние, които не сме довели други гости, нови хора, ще направим следващия път или по-следващия, нали? Надявам се, нека да започнем с стих от Божието Слово. Пейте Господу нова песен, пейте Господу цяла земя, пейте Господу, благославяйте името, благовествувайте Неговото спасение всеки дневно, разгласете между народите славата му, между всичките племена чудесните му дела, защото велики Господ и достохвален, достопочитаем е повече от всички богове. Отдайте Господу всички родове на народите, отдайте Господу слава и сила, отдайте Господу славата дължима на името му, донесете жертви и влезте в дворовете му, поклонете се Господу в красота на святост, треперете пред Него всички земи, кажете между народите Господ целува, вселената е утвърдена, не може да се поклати, то ще съди народите с правда. Амин. Нека сега да се изправим и да се молим. Боже святи и прави, благодаря ти, че въпреки не чак толкова хубавото време, Господи, ние имаме тази възможност и привилегията сме заедно, Господи, събрани в Твоето име. Благодаря ти за това, че Ти си между нас, за това, че Твоя Дух, Господи, който Ти си ни дал, може да е с нас. Изпълвай ни с Него, святи Отче. Благодаря ти за всеки един от нас на това място. Те моля да благословиш всеки един от нас. И наистина това време, което имаме сега, тази сутрин, Господи, да бъде едно чудесно, благословено време. Време, което да се насърчаваме взаимно, било то с песни, с химни, било то с Твоето Слово, било то с разговори, общение помежду ни, Господи. Благодарим Ти и те моля, Ти ни ръководи, Господи, и Ти ни води. Амин. Амин. А сега, нека така да се сгреем с песни и да пеем на Господа, да го хвалим. Yeah.
Господи, ние виждаме Твоята святост, Твоята праведност, Боже, всеки ден в нашия живот. Виждаме колко си верен към нас, колко, Господи, колко ни благославяш, въпреки че ние не заслужаваме, Исусе. И въпреки че много често се проваляме, Господи, благодаря Ти, че Ти си този, който ни изправя. Ти е само Ти, Боже, най-сигурната, най-здравата основа, Господи, на която можем да се подправим, да се изправим, Господи. Моля Те, води ни, Господи, в това да Те познаваме, да искаме да Те познаваме все повече и повече, Господи. Във всичко, в абсолютно всичко, Господи, да се надяваме първо и само на Тебе. Благодаря Ти, Господи, че Ти ни изкупи, Господи. Ти прося, дори вярата в нашите сърца, Господи, Ти я прося, Боже, и единствено и само заради Твоята безгранична любов и Твоята милост. Благодаря Ти, че за всички чудеса, които също извършва в нашия живот. Благодаря Ти, Исусе.
слово. Един текст от Псалом 19 или третият от Петя Прочет, който ще бъде изписан на екрана. Както усетихте, първите три песни бяха от една обща тема чудесата, които Бог върши в нашия живот, които виждаме и които се надяваме да извърши именно тази мощна промяна, която е необходима в човешкото сърце. А в този ответен прочит псалмопевецът говори за чудото на Божието присъствие първо в творение, това за което се удивляваме на Неговата творческа сила и мощ. Чудото в Словото, за това, което Той върши чрез Словото в нашето сърце и нашия отклик. Небесата разказват за славата Божия и просторът извещава делото на ръцете Му. Ден на ден казва Слово и нощ на нощ изявява знание. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Тяхната вест е излязла по цялата земя и думите им превръщат на вселената. Тях, който става шапа за слънцето. Което, излизащо като младоженец от стаята си, се радва като юнак да тича в пътя. Той излиза от единия край на небето и обикаля до другия край. От огнината му нищо не се укрива. Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Изявлението Господне е вярно, дава мъдрост на прости. Обявленията Господни са прави, веселят сърцето, заповедта Господне е светла, просвещава очите. Страхът от Господа е чист, препътва до века. Присъдите Господни са истинни и без изключение справедливи. Желателни са повече от злато, повече от изобилие чисто злато, и по-сладки от мед, и от капките на медена вина. Слугата ти още се и предупреждава чрез тях. В опазването им има голяма награда. Той се знае за своите прегрешения, очисти ме от тайните прегрешения. Още от гордост предпази слугата си да не ме завладее. Тогава ще бъде непорочен и ще бъде чист от много престъпления. Думите на устата ми и предвещенията на сърцето ми, нека бъдат отговорни пред Тебе, Господи, храна моя и избавител мой. Амин. Сега ще хвалим Бога с една песен, която говори за нашата увереност. Имаме ли? Колко имаме? Аз съм уверен. Yeah.
Наистина така. Дано всички да имаме тази твърда увереност в Бога, в Неговата изкупителна сила и мощ, Неговата спасителна благодат и днес, която е прострена към нас. Нека да се изправим да чуем Божието Слово, което се намира за нас в Деяния на апостолите, 26-та глава, от 19 стих до 29 стих. Вие знаете края на книгата Деяния на апостоли. Първо, апостол Павел застава пред управителя Феликс, заедно с жена си Друзила, после пред управителя Фест и най-накрая се защитава пред Агрипа и Верникия. Затова, казва апостол Павел по своята реч, царю Агрипа, не бях непокорен на небесното видение, но проповядвах първо на юдеите в Дамаск, в Ерусалим и в цялата юдейска земя, а после и на езичниците да се покаят и да се обръщат към Бога, като вършат дела, които съответстват на покаянието им. По тази причина юдеите ме хванаха в храма и се опитваха да ме убият. Но с помощта, която получих от Бога, стоя до този ден и свидетелствам пред скромен и пред високопоставен, без да говоря нищо друго, освен това, което пророците и Моисей са говорили, че ще бъде, а именно, че Христос трябваше да пострада и че Той, като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина и на юдейския народ, и на езичниците. Когато Той така се защитаваше, Фест извика със силен глас: «Полудял си с Павле, голямата ти ученост те докарва до лудост». А Павел каза: «Не съм полудял, честити Фесте, но говоря думи наистина и здрав разум. Защото и царят, на когото говоря дразновен, знае, че за това, понеже съм убеден, че нищо от това не е скрито от него, защото то не е станало в някой ъгъл. Царю Агрипа, вярваш ли на пророците? Знае, че вярваш». А Агрипа каза на Павел: «Още малко и ще ме убедиш да стана християнин». А Павел каза: «Бих се молил на Бога, така че било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станат такива, какъвто съм аз, но без тези окови». Амин. Нека Бог да благослови Своето Слово. Спасителю, когато четеме думите от Твоето Слово, ние едва ли има повече какво да добавим, защото то е толкова ясно. Не можем да спрем да ти благодарим за това, че си го направил Словото така ясно. Най-великите истини, изказани по един простичък начин, най-великите послания до нас дошли чрез поезията на Давид. Твоят закон, който ясно ни говори в Стария Завет, но най-вече благодата в Христос, която имаме, която е толкова очудваща и велика. Благодарим и ти за жертвата на кръста, за изпълнението на всички пророчества. Благодарим и ти за Святия Дух, който си изпратил и който прави достъпни тези истини в нашите сърца, който ни принуждава да откликнем, който не ни оставя спокойни, да се радваме в греха, напротив, изобличаване, посочване истината, даване насоки, учени, напомнени нещо, което сме чели от Твоето Слово. Благодарим и Ти за удивителния начин, по който Ти работиш в нашия живот, чрез Твоя Дух, чрез приятели, чрез вярващи, чрез внушение, чрез събития, дори и чрез болести, така ни приближаваш при себе си много често. Благодарим и ти за Твоето ръководство и тази сутрин, че си ни довел тук заедно, за това, че искаме да повече да опознаваме Твоята воля, повече да опознаваме Тебе, да
пречупиш и да промениш нашия характер, да бъдем съобразни с Тебе, Господи. Благодарим и Ти за това дело на Святия Дух, което Ти извършваш в нашия живот непрекъснато. Молим Те за прошка. Молим Те да ни помагаш да преминаваме през различните етапи на нашия живот, живота тук на земята, като ни помагаш да бъдем по-добри свидетели. Хора, които не се главозамайват, когато осъзнаят, че Ти си извършил нещо в нашия живот. А напротив, всичко, което имаме, с което напредваме в вяра и упование, да ни води към смирение и покорство. Колко много се нуждаем от това. И изповядваме, че сме слаби в покорството. Молим Те, променяй ни, благославяй ни. Сега в този час ние представяме на Твоето внимание хората, които не са дошли поради болест. Ти ги знаеш, всичките. Хора, които са загубили близки. Хора, които се възстановяват от инциденти. Хора, които преминават през различни терапии. Ти ги знаеш, Господи. И ние се молиме. И ние ги очакваме. И ние ги искаме тяхното благословение, тяхното вечно добро. Молим се за този народ, за събитията, които се случват, за привидното спокойствие, но ние знаем, че не е така. Борбата с греха на високо ниво е голяма. Затова Те молим да дадеш страх за Тебе, за Твоето присъствие в хората, които си поставил и които сме избрали, но са по Твоята воля. Благослови ги. Молим Те. Молим се за мирът в света, за това колко крехко е всичко, което се случва и как може да се промени по един ужасен начин. Затова Те молим, дай време за благодат, за споделяне на Твоето Слово, за предаване на Твоето Слово и нас да ни запалиш за Тебе, да живееме посветен живот. И сега искаме да издигнем общо глас с молитвата, която си ни научил. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Двадесет и шестата глава от книгата Деяния на апостоли е една от най-прекрасните литературни откъси, някога писани в светската или духовната литература. Също така тя е една от най-драматичните сцени в цялото Божие Слово. Появата на апостол Павел пред Агрипа е най-високата точка в служението на апостола. Това е една сцена, при която великият проповедник Павел стои пред цар Агрипа с неговата жена Верникия, управителя Фест. Уилям Хатерел е предал картината, която сега ще видите, надявам се. Много художници са опитвали и са направили прекрасни произведения, четейки Божието Слово в този текст. Искам да поясня най-напред, че апостол Павел не беше на съд. Това не беше съдебно заседание. Той не се защитаваше пред цар Агрипа, а беше дошъл с една голяма цел, една етническа цел, да проповядва благовестието. Фактът, че този велик апостол се беше обърнал към Кесаря, означаваше, че дори Агрипа, като цар, една определена област от империята, не можеше да го осъди. Той беше дори вън от областта и на управителя Фест. Така че
апостол Павел не се опитваше да се защитава, а искаше да спечели тези хора за Христос. Това беше публично изявяване пред Агрипа и неговата свита, за да могат те да научат направо от апостол какъв беше този път, за който хората говорят. Всеки из Кесария се е питал, абе, какво е това ново учение, което? Кажете нещо, знаете ли нещо повече? Чух нещо, но истина ли е? Мога да си представя, че и Фест и Агрипа са си шушукали преди да доведат апостола. Чух за това. Искаш ли ти да чуеш? Какво лошо има? Имаме един експерт, апостол Павел. Нека да го повикаме. Така че това беше публично събрание, за да си изяснят хората какъв беше този път, каква е тази вяра. Сцената. Много интересна. Каква е сцената? Това е сним, това е така, картина на Николай Бодревски. Един случай, изпълнен с помпозност и блясък. Може да си представите звукове от фанфари, тромпети, хората облечени в сърма, скъпо такани дрехи. На събранието, на тази сцена присъстват различни велики личности, престижни представители на Рим. Сигурно имало състезание, кой да бъде поканен, кой да присъства. Това е много интересно. Пурпурното облекло на Агрипа и перлите на Верникия са блестели пред всички. Имало е много зрители, за които не се казва изрично, но разбираме за това, когато той говори за всички хора, не само цар Агрипа, но и всички, 29 стих. Така че избрано общество от интелигенцията, изискани личности, има гордостта, има го величието, показността, парадността. Забележете какво е записал доктор Лука в предната 25 глава, 23 стих. Но на следния ден, когато Агрипа и Верникия дойдоха с голям блясък и влязоха в съдебната стая с хилядниците и повинните граждани, Фест заповяда да доведоха Павел. Представете си отново тази сцена. Докато слушаме тази реч на апостола, едно височайшо събрание дошло с една цел. Да чуе този известник затворник, наречен Павел. Той, който беше обиколил по-голямата част, или поне източната част на Римската империя, със сигурност е бил интересен говорител. Когато гледате на хората в тази сцена, вие ще откриете различни отношения, които хората имат към Господ Исус Христос. Първият, който ни се представя тук, е Фест. Управителя Фест е бил назначен за управител през 60-та година и историците казват, че е починал през 62-та година, т.е. само две години управлява. Той представя онези, които са научили нещо за Христос, но са отхвърляли това учение. И Фест разказва при тях как юдеите са искали да убият Павел и колко са го мразили и въпреки това не са повдигнали сериозно обвинение срещу него. Слушайки словото на Павел, Фест си мисли, че Павел започва да полудява. Нещо му става. И той вика към него. Не говори, а вика. Павле, полудял си, Павле, голямата ти ученост те докарва до лудост. Интересно е, че вярата в Господ Исус Христос и днес се смята за лудост. Има хора, които са големи фанатици в своята си област, религиозни фанатици от всякакъв вид религия, но те не се смятат за луди. Ще си спомнете от евангелски разказ, поне на две места се казва, че семейството на Господ Исус дошло да го търси. Те са притеснени. Те са мислили, че Спасителят не е със всички си. Нещо му е станало. Защото говори ни такива объркани неща, ни такива истории, има някакво изгарящо посвещение, че ще бъде Спасителя на света. Нещо не е наред този наш син.
не е лудост за хора, които са се впуснали изцяло в удоволствията от всякакви греховни дейности. Всичко правят, за да печелят пари, да вършат какви ли не неща. А тези, които са се въодушевили от Господ Исус Христос и го следват, тези, които вярват в небето и в ада, вярват в вечния живот, някак си се смятат за малко откачени. Квест представя точно онези, които са се отчуждили от Христос и смятат християните за странни хора. Втората личност, която имаме в този процес или в тази защита, това е Павел, апостол Павел. Той представя онези, които са изцяло за Христос. Това е човекът, който е учил и проповядвал смъртта, погребението и възкресението на Христос, понеже хората са грешници и се нуждаят от Спасител. Това беше неговото послание. Той е бил човекът, който може да говори с власт за това ново учение, за този нов път. И всички го слушали с интерес, защото е бил интелигентен мъж. Какъв контраст имаме в сравнение с тази радостна, приповдигната тълпа от благородници, събрани там. Когато апостол Павел срещна Исус, неговия живот е бил изцяло променен и той извършил всичко за Господа. И неговата философия, която сам той изразява, е тази: за мене да живея е Христос. Това е апостол Павел, който седи пред това множество. Третият човек, изисканият, централната фигура, може би, на трона, цар Агрипа. Ирод Агрипа II представя онези, които са почти за Христос. Вие знаете, че цар Агрипа е член на семейството на Ирод. Той е наследник на една от най-прогнилите фамилии, за които сме чували. Най-безчестното семейство споменава някога в Библията. Сигурно Ахав и Изавел, Стария Завет, са били като деца от неделното училище в сравнение с Иродовата фамилия. Агрипа все пак е бил интелигентен мъж и голяма личност в някои отношения, въпреки своя происход. Защото той е познавал Моисеевия закон. Апостол Павел се радва на този факт и това му дава една възможност той да продължи нататък, да говори на човек, който вече е обучен в закона и би разбрал лесно същността на обвиненията, нещо повече, същността, истината за благовестието в Исус Христос. Имаме пишност и блясък, имаме един човек във вири. Агрипа и Павел. Един контраст. Единият целият в пурпур, другият в затворническо облекло. Единият стои на трона, другият е изправен, но с окови. Единият носи корона, другият вериги. Агрипа е цар, но е роб на греха. Павел е затворник, радва се на свободата от греха, упростен и свободен в Христа. Агрипа е един земен цар, който не можеше да освободи нито Павел, нито себе си, а Павел беше посланник на царят, който го беше освободил и който можеше да освободи и цар Агрипа, и всички, които стоят в погубващият ефект на греха. И въпреки, че имало там събрани много хора, за да чуят посланията му, апостол Павел говори само на един човек. Той се фокусира върху цара Агрипа. Той се опитва да спечели този човек за Христос. Колко е важно да насочваме благовестието върху най-важният човек, който може да повлияе на много хора около себе си. Стих 19, апостол Павел описва своя отклик на видението, което е имал. Преди това той разказва за своето обращение. И това е първото свидетелство за Исус, това е първото благовестие. Второто е в този 19 стих, като казва: царю, не бях непокорен на небесното видение. Какво друго можех да направя? Ти, ако беше на моето място, нямаше ли така да постъпиш?
Вижте как умело въвлича в неговия ред на мисли, подготвени и подредени логично. Лесно за възприемане. Още от самото начало Павел дава ясно да се разбере, че пътят е продължение и изпълнение на Стария Завет. И сега представя пред цар Агрипа благата вест и всички хора, които са били там, се е чули. Сиреч, казва той в 23 стих, че Христос трябваше да пострада и че той, като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина и на юдейския народ и на езичниците. Когато споменава езичниците, сигурно цар Агрипа е наострил уши, тъй като той е един такъв езичник. Той представя в една реч за трети път благовестието, Евангелието на Христос. А именно, че Христос умря за нашите грехове, беше погребан и възкръсна от мъртвите. И продължава, не спира. Царю Агрипа, вярваше на пророците, знае, че ги вярваш. Ето какво казва Агрипа. Още малко и ще ме убедиш да стана християнин. И апостол Павел продължава. Бих се молил на Бога така, че било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станат такива, какъвто съм аз, но без тези окови. Още малко и ще ме убедиш да стана християнин. Дали е било искрено? Дали е било начин да се измъкне? Не знаем със сигурност. Но неговият прототип ни занимава сега, защото около нас има много като него, които са почти християни, почти християни, но не са истински. Обаче, нека най-напред да кажем какво означава християнин. Думата християни се среща само три пъти в Новия Завет. Само три пъти. В 11 глава на Деяния на апостоли се казва, че първо в Антиохия учениците се нарекоха християни. После този текст, Деяния 26-28, и третото място е в 1 Петрово 4 глава, 16 стих, където се казва, но ако страда някой като християнин, да не се срамува, а нека слави Бога с това име. Отчасти апостол Петър отговаря на нашия въпрос, като ни казва, че верният християнин, истинският християнин ще има страдание и не трябва да се изненадва за всичките проблеми, които среща в живота си, а напротив, да слави Бога, защото той изявява неговото име. Особено когато става дума за това, че ние не сме причинили тези страдания. Това е част от истинското християнство. Но това не изчерпва изцяло въпроса. Исус, когато се обръщаше към своите последователи, той използваше различни термини. Той се обръщаше към тях като, казваше ученици. Ученици означава някой, който се учи от Господ Исус Христос. Обръщаше се към тях като към приятели. Не ви наричам вече слуги, а ви наричам приятели. Понякога той ги наричаше овце. От неговото пазбище, от неговата кошара. Затова говорихме известно време, когато разглеждахме благословенията на 23-ти псалом. Ранните християни също имаха различни имена, с които се наричаха помежду си. Понякога се наричаха вярващи, много пъти се наричаха хората от пътя. Най-често се обръщаха един към друг с брати и сестри. Брати и сестри. Това и днес е подходящо обращение, защото съдържа в себе си идеята за близост, идеята за любов, която трябва да бъде характерна за всички членове на Божието семейство. Наистина думата християнин първо бе използвана в вярващите в Антиохия, в тази църква, макар че не беше препоръчана от Господа. И сигурно в началото хората в град Антиохия са наричали вярващите така и постепенно те са възприели това име. Всички говорят за Христос от тях, покланят му се, вършат всичко в неговото име. Защо да не ги наричам и християни? А за повечето наши сънародници днес думата християнин е изпразнена от съдържание.
свежда се до някакви религиозни практики по празници, които е добре да правиш, за да ти върви на късмет, за здраве. Когато ние казваме какво Библията учи за истинското християнство, за новия живот в Христос, който духа дава в сърцето, резултат на новорождението отгоре, тогава често срещаната реакция е като тази на управителя Фест. Нещо не сте наред. Вие май сте полудяли. Въпросът стои във въздуха. Какво е християнин и какво означава да бъдеш християнин? Дали си от тези, които се оприличават на Христос, хора, които, в които Христос живее чрез духа си, хора, които пребъдват всеки ден в Словото и в молитвата, хора, които се покланят на Христос, които изповядват Христос и не се срамуват, както пяхме тази песен, а съм уверен. В един случай, наблюдавайки живота и словата на някои от апостолите, знаеки, че те преди са били неучени, неуки човеци, останалите свидетелства за тях казват, познаха, че са били с Исус. Хората познаха, досетиха се, че те са християни. Защото видяха в тях характера, видяха отношението, видяха живота на Исус. Хората не наблюдават. Наблюдават ни какво мислим, какво говорим, как живеем, какви са делата ни, дали те разпознават като християни. Добре, тогава всичко се свежда до това. Какво е почти християнин? Може почти да сте станали християни и въпреки това да погинете за вечността. Това звучи трагично, но е истина. Почти не е достатъчно. Словото ни казва или всичко, или нищо. Или приемате Христос в сърцето, или не го приемате. Никой богослов не може да изследва цялата дълбочина на спасението и неговия смисъл. И въпреки това, то ни е дадено, предадено достатъчно просто и ясно, че всеки един обикновен човек може да го разбере. Или сте в Христос, или не сте. Или му се доверявате, или не му се доверявате. Той или е ваш спасител, или не. Няма междинно положение. Никой не може да бъде почти християнин. Трябва изцяло да бъде такъв. И Павел отговори на Агрипа, бих се молил на Бога така, че било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станат такива, какъвто съм аз, но без тези окови. Павел, апостол Павел копнееше да има, всички да имат връзка с Христос и те да станат като Него, да приличат на Него, освен в едно, в оковите. Той не пожелаваше окови на никой. Ще цитирам един автор, който казва по този въпрос. Павле, Павел е готов да умре, за да спаси Агрипа. Но за нищо на света не е готов да даде оковите си на Агрипа. Това е християнство. Прилагайте го. Усърдието, с което се умира, за да се спаси един човек, но да не му се сложат окови, е християнство. Колко вярно е това? Същият някогашни горд фарисей, същият, който беше връзвал християните и беше ги гонил, който ги искаше и ги оковавал във вериги и ги бе пращал на смърт, сега има различно отношение. Той иска хората да станат християни, да имат жива връзка и лична връзка с Христос, но без оковите. Не може да не сме потресени от тази мощна промяна, която бе станала в Савел от Тарс. На какво се дължеше тази промяна? На личната среща с Господ Исус Христос. И затова, че Той видя възкръсналият, живият. Затова Той казва, защо да се мисли нещо между вас, нещо не за вярване, че Бог възкресява мъртвите. И днес, 2000 години от развитието на човешкото познание в най-различни области, би трябвало да считаме, да смятаме възкресението за по-възможно, по-реално, колкото хората тогава. Би било
по-лесно да повярваме във Възкресението, отколкото хората са вярвали по времето на апостол Павел. Щом Исус е възкръснал от мъртвите, ние очакваме второто му идване, бъдещият съд. И знаем, че има един трон, много по-велик и много по-величествен от този на Агрипа. И сам Исус стои на него. Днес не го виждаме, но ще го видим един ден. Ще има и други затворници, освен Павел. Имало е и ще има. Може би ние с вас. Или сме го приели като Господ и Спасител и сме се поклонили на него, или един ден ще отговаряме пред един голям бял престол, че сме отхвърлили предложението му. Има хора, които са духовно мъртви, макар да изглеждат духовни. По-скоро те се ръководят от емоции и от някаква тяхна съчувствителност за кавички духовни неща, които те си, както те си ги разбират. Но когато почнете да разговаряте с тях, те ви казват, че има много пътища, които водят към небето. Казват, че има една велика сила. Това са знаци, които ни показват, че те са духовно мъртви хора. Те са още почти християни. Важно е да можем на едно практично ниво да преценяваме дали даден човек е новороден или още духовно мъртъв. Макар и близо до точката на обращание. Това ни помага една скала, която се нарича скала на Енгел. Не знам дали ще успеем да я видим. Която хвърля светлина върху целият процес, който Святия Дух извършва в човешкото сърце. Ние се опитваме да се представим етапите на развитие на вярата, на познаването на Господ Исус в човешкото сърце. Тези от вас, които имат силни очи, могат да видят в тази скала на Енгела е представено служението на Святия Дух и на нашето лично свидетелство като обработка на почвата, засяване, жътва и прибиране на реколтата. Има и стъпки на отговора, които човек трябва да направи. Да предвижиме и да се молим човека да бъде предвижен към нивото на новото създание. Към нулата, така да се каже, от минусите да дойде към положителните неща. Може да има положително отношение към Библията. Може да осъзнава какво говори Евангелието. Може да има положително отношение и към благовестието. Може да е близо до решението за действие, но още да се остане почти християнин. Колко е важно да знаем да не притискаме човека, ако той още нищо не е чул за Бога. Да знаем какви са стъпките, които са нормални да се предприемат, така че той да стигне до това ниво. Това е моята и твоята задача. Не само да се моля за тези почти християни, но и да споделям вярата, споделям опитностите с Христос, да усетят в нас дълбочината на нашите взаимоотношения с Господа. Бог очаква да бъдем загрижени за тези почти християни. Загрижени за това, което Святия Дух е започнал в техния живот да го доведе до спасителен край. Колко такива приятели познаваме, общуваме всеки ден, колеги, съседи, отличаваме ли ги от истинските християни? Обгрижваме ли ги или ги обягваме? Колко малко е онова малко, което се нуждаеше цар Агрипа? Колко малко е онова малко, от което нашите приятели се нуждаят? Колко много е онова много, от което ни се вижда така трудно за преодоляване? Молим ли се, действаме ли заедно с Божия Дух в една спасителна посока? Бог да ни благослови. И тази сутрин, ако има някой между нас, който още не е уверен, че е християнин и е в тази рефа почти, нека да намери време след службата да разговаря с някой от пастерите или по-късно да разговаряме по тези теми, така че
да осъзнае по-добре състоянието в един открит и искрен разговор, защото това е важно за вечността. А на нас Господ да ни даде сила и благодат не само да усещаме нивото, на което много хора се набират, ами да можем да им помогнем с каквото можем. Най-вече с личното си посвещение и личния пример. Бог да ни благослови. Спасителю, желаеме да променим това съотношение на малцинството, на християните. Защото знаем, че ти ще търсиш отговорност от всеки един от нас. За това, че сме загрижени от любов към хората, които погиват. Молим те да разпознаваме фестовците, да разпознаваме агриповците, хората, които имат някаква наклонност, нещо са разбрали, молим те, помогни ни, заведи ни при тях. Помогни ни да вършим Твоята воля, да бъде мисията на Твоята църква изпълнена. Не само да се радваме тук във времето на поклонение, да слушаме, да се наслаждаваме и да напредваме, но да бъдем изпълнители на Твоята воля. В Твоето царство, което е много по-голямо от стените на тази църква, благослови нашите съседи, колеги, приятели, направи ни Твои свидетели. Благослови ни. Амин. Има голям концерт в последната неделя, 29 октомври, когато ще ознаменуваме в зала 1 на НДК от 18 часа на 29 500 години реформация, целият Ивангелски град.
голям концерт с общият хор и оркестър на Обединени евангелски църкви под дирекцията на Пол Риджуей, Госпел хор и изказвания, които напомнят за това велико събитие, което днес ние тези дни празнуваме. Да успокоя тези, които по някаква причина пренебрегваха молитвените събрания, вече ще бъдат от 18 часа. През тези 3 месеца, юли, август и септември, то беше от 19 часа. И очакваме повече работещи хора да идват, както се оправдаваха, че затова не могат да идват. Оказва се, че малцина от работещите идват. Сега се надяваме да осъзнаят своите пропуски и това централно събитие в средата на седмицата да бъде изпълнено с жизненост. Защото църквите в Новия Завет не са наричани просто така църкви, т.е. град, а молитвени домове. Има още съобщения, които са важни. Вие ще ги намерите, няма да казвам всичките. Едно от важните неща е извънредно общо събрание на църквата на 15 октомври, веднага след богослужението, ще избираме касиер. Според устав, касиерът трябва да бъде член на настоятелство, така че трябва да бъде избрана личност. Вестник Зорница може да вземете там. Библиотеката веднага след това работи. Неделното училище започва следващата неделя, кога децата очакват това събитие. На 8-ми децата в различните възрастови групи ще занимават с истините на Божието Слово. Нека да поканим деца, които са близки, които имат интерес. Да насърчиме хората. Благодариме на неделните учителки, които продължават своето посвещение и за това, че имаме и нови такива. Книжарницата ви представя нови неща. На 10 декември ще излезе от печат една екшън библия, много интересна библия в комикс на издателство Нов човек. Има една такава брошура, в която може да се запознаете, много интересна, голяма библия, илюстрована, 700 страници, там са разказани повече от 200 истории в хронологичен ред. Тази библия ще се продава, по принцип ще се продава за 80 лева. Ще бъде много сложно подаръчно издание, но ако сега предплатите в книжарница, защо не, може да имате само за 50 лева. Ако предплатите до края на месец октомври, ще имате тази библия за 50 лева. 30 лева не си малко спестявате. Книжарниците може да има, ако влезете, ще видите пълно зареждане на всякакви неща, включително кекс, здравословни сладки и соленки, българска духовна манна, двумесечна духовна манна и други неща. Заповядайте там. Още едно съобщение, което го няма в бюлетина. На 14 октомври, това е събота, от 10 часа в църквата Пазарджик ще се проведе женска конференция. Темата ще бъде Исус и аз. Говорител Кирил Кръстовицима, който се интересува да се обърне към сестра Светла Николова или сестра Маргарита Алексиева. Тъй като виждам гости между нас, ако някой от гостите би желал да каже нещо, да сподели нещо, да изпее нещо,
Ден на мъжката сме. Заповядайте. Имате ли нещо да споделите, да кажете? Ние ви приветстваме с добре дошли. Ако не, ще пристъпим към приемане на член, нов член на църквата. Тя не е нова личност, тя е добре позната, защото много служи на църквата и даже ще се изненадате, че сега я приемаме. Но това е положението. Заповядай, сестра Бойки. Бих искал да чета няколко стиха от първо послание на апостол Петър, втората глава, които се говори за членство. Някой казва, Библията не се говори за членство. Какви са те неща, които ги измислите? Всички, щом идват на църква, са членове. Дали е така? Ето какво се казва. При когото, като идват и като при жив камък, отхвърлен от човеците, но от Бога избран и скъпоценен, и вие, като живи камъни, се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство, да пренасете духовни жертви, благоприятни на Бога чрез Христос Исус. Ние, като живи камъни, се граждаме в един духовен дом. И ние като църквата, като служители, като ръководство, като общност, имаме отговорност да разпознаваме живите камъни. И те много добре пасват в сградата, те се наместят. И е толкова приятно и толкова благословено да имаме нови хора, които да се приобщават. Пастор Игнатов е провел курс и той провежда курсове с много други хора и може би в следващите месеци ще приемем и тя. Но тя е малко по-напред от другите. Когато отворим курса на нашите църкви, ние виждаме някои права, но и някои задължения. Няма да чета всички. Но всеки член на църквата е длъжен да спазва устава и правилника на организацията и вътрешния ред, да се подчинява на решението на общото събрание на местната църква, която членува и на ръководните органи, да спазва християнските принципи в своя живот, да участва редовно в богослуженията и другите дейности на местната църква, да не практикува и да не внася чужди учения в църквата. Но има и права, и привилегии. Да ползва материалната база на църквата за духовното си израстване, да участва в различните видове служби, събрания, курсове, да ползва литература и други неща, да получава душегрижие, да ползва услугите на църквата при различни църковни таинства и обреди, да гласува в общи събрания на църквата и да участва като делегат в общо църковни събори, да избира и да бъде избиран ръководните органи на местната църква, да получава материална помощ, ако църквата има възможност и ако той отговаря на условията за социално подпомагане, които всяка църква приема за своите членове. Няма да чета всичките неща и аз вярвам, че ще се изпълни в нашата сестра. Бойка е такива, така че това, което бих искал да прочете и да каже символът на вярата, тъй като Духовният съвет се срещва с нея, разговаряме сме подробно, имали сме своето решение, тя да бъде приета единодушно и днес я представим пред вас. Също така, след като тя, както символ на вярата, ще
помоли пастър Игнатов да се помоли, да излезе отпред и да се помоли за мен. Вярвам в Всемогъщият Бог Отец, Творец на небето и земята и в Исус Христос, Неговият единороден Син и наш Господ, който се зачи от Святия Дух, роди се от Ева Мария, пострада по пътя на Понтийски Пилат, разпна бе, умря и бе погребан. В третия ден възкръсна от мъртвите, възнесе се на небето и седна отясно на Всемогъщият Бог Отец, откъдето ще дойде да съди живите и умрелите. Вярвам в Святия Дух, в Святата Вселенска Църква, общението на светиите, прощението на греховете, в възкресението на тялото и във вечния живот. Да, спомнят път вече, сега бойко да премина курса за обучение на членове, кандидат членове на църквата. И след това духовни съвети на членовете да се снима. И освен това, което тя прочете, когато ви зададахме въпроса, кой е Христос за тебе, да казвам, вярвам, че той ме е избрал, за да бъде спасен. И това за мен е ясно доказателство, че тя не само има едно изложение от църквата, което много от нас познава, но има една много силна и дълбоко лична вяра. За това... Нека да се спрем. Господи Исусе, Святи Триединни Боже, сега Ти благодарим Ти, сестра Бойка, за това, че най-ранна младост си говорил в сърцето. Моето сърце и по свой начин си я водил към себе си, за да бъде Твой избран чадо, жив камък в Твоя лице. А и също така Ти благодарим за нейното сърце да Ти служи. Молим Те да я благословиш, да благословиш и целият Ти дом. И също така да ни помагаш да я насърчаваме в нейното участие в живота на църквата. И тя също така да бъде за нас пример и насърчение. Благослови, Господи, заради Ефтин си. Амин. Относно библейските групи, за които нищо не казахме, вече са започнали някои от тях, през тази седмица започват и останалите. Затова ще има график, който ще бъде показан на таблото с имена на ръководители на групите, място и тези от вас, които желаят да се приобщат. Ако не са били до сега, миналогодишните продължават, но тези, които желаят да се приобщат, нека да се обадят на договорниците на групи. Ще завършим с песен 211, която ще бъде на екрана, по време на която ще съберем даренията за Божието дело в църквата. Ако без малко си убеден, ако малко ни те достига, ако почти си християнин, какво да направиш?
на Израел да не те краде от десятъците, а в Новия Завет казваш да даваме доброволно. Благодарим ти за това, което събрахме, защото знаем, че колкото да е малко, то може да бъде умножено и благословено. Същата благодат да се върне обратно към всеки един от брата и сестрите. Сега благодата на Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде, пребъде с всички нас, децата ни, домовете ни, църквата, тук на това място, в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.